Много хора имат дивертикули на дебелото черво. Това са промени на стената, приличащи на джобове или турбички, както е показано на снимката. В редки случаи те могат да се усложнят с възпаление или кървене. Но причиняват ли неусложнените дивертикули оплаквания? Имат ли връзка с коремната болка и промяната в ритъма на изхождане? На този въпрос отговаря шведско проучване с над 750 участници. При тях е извършена колоноскопия и при 130 от тях са открити неусложнени дивертикули на дебелото черво. Краткият извод от проучването е, че наличието на неусложнени дивертикули на дебелото черво не е свързано с наличие на коремна болка, нито с нейната продължителност и тежест. Наличието на неусложнени дивертикули не е свързано и с промяна в ритъма на изхождане. Тоест, дивертикулите често са напълно безсимптомни и не причиняват никакви оплаквания. Какво е тогава обяснението? Най-вероятното обяснение е, че коремните оплаквания при тези хора се дължат на друго заболяване, на синдром на раздразненото черво. В шведското проучване такава диагноза имат цели 16% от хората с неусложнени дивертикули и цели 19% от хората без дивертикули в дебелото черво. Тоест синдрома на раздразненото черво се среща изключително често, а у нас не винаги се лекува според научно базираните алгоритми. Тези пациенти обикалят от лекар на лекар и като цяло страдат. Шведското проучване показва, че наличието на неусложнени дивертикули на дебелото черво не е свързано с наличието на коремна болка и промяна в ритъма на изхождане. Аз съм доктор Стефан Митев, лекар-гастроентеролог, практикуващ научно базирана медицина. Пишете ми, ако имате някакви коремни оплаквания. Пишете ми и ако искате да организираме изследванията колоноскопия и гастроскопия. Последвайте ме в социалните мрежи и вижте другите ми клипове. Има какво да научите. Дайте палец нагоре и споделете този клип. Нека да стигне до повече хора, които имат коремни оплаквания. Това може да им помогне.